Ляич отбеляза, че двете държави имат над 60 спогодби и трябва да продължат активната работа в тази посока. Двамата се договориха за организирането на съвместен бизнес форум, който да надгради постигнатите резултати от предишните подобни прояви. Марияна Николова повдигна въпроса за дълговете на сръбските железници към холдинг БДЖ ЕАД, които са близо 8 милиона евро. Ляич отговори, че е запознат с казуса и пое ангажимент да го постави пред транспортния министър на Сърбия Зорана Михайлович. По-късно в сградата на кметството Николова проведе среща с представители на бизнеса, която бе организирана от кмета на Ниш Дарко Булатович. Основна тема на разговорите бе засилване на връзките между представителите на малкия и средния бизнес в Сърбия. В Генералното консулство на страната ни в Ниш българският вицепремьер се срещна и с наши сънародници от културно-информационните центрове в Цариброд, Босилеград и Звонци. В срещата участваха и представители на българо-сръбските центрове в Зайчар, Враня и Ниш. По този начин Марияна Николова продължава успешната работа на Валери Симеонов, който винаги се е застъпвал за българските ни сънародници в западните покрайнини. Припомняме, че в края на миналата година, тогава в качеството си на вицепремьер по икономическата и демографската политика, Валери Симеонов, заедно с народни представители и заместник министър от квотата на НФСБ, направи официално посещение в Сърбия, включвайки се в честването по повод навършването на 20 години от създаването на българския културно-информационен център в Цариброд. Юбилеят на духовното средище съвпадна с Деня на народните будители 1 ноември. От българската общност тогава коментираха, че подобно силно присъствие на българската държава не е имало до момента.